Опа, айде! Големи ски обаче. Его професионална кепчеводач. Кощо имахме удар, рибата взе. Оп! Айде, откачи се. Ей, здравейте, приятели! Аз съм Витес Нейко. Добре дошли в новото видео. Измина още един уикенд в търсене на американските пастърви. Не знам дали поради затоплянето на времето, слабо зарибяване или нещо друго, но по язовирите, които обикалях уикенда, рибите почти не кълвяха и имаше страшно слаба активност. Ловяха се единични случайни риби и то главно на спининг. Страварите повечето време стояха празни, което беше наистина интересно. За днес съм ви подготвил видео от язовир Върба, който се намира до град Радомир. Язовирчето е много красиво и е на хубава локация и се получи едно кратко, но интересно видео. Рибите наистина не бяха активни, имахме много плахи почуквания и успяхме да хванем някоя друга, колкото да не се капотираме. Нека преди да продължим с видеото, да изкажа исканите си благодарности, защото каналът достигна 500 абоната. Наистина това е едно хубаво постижение и благодаря на всички, които се абонират и гледат клиповете ми и коментират хубави неща. Също и за критиките благодаря, наистина някои от тях са доста градивни. По случай 500 абоната и по случай на това, че днес е Димитров ден, искам да пусна един giveaway и да подаря нещо от сърце. Подаръка, който съм избрал, е един страхотен пастърво воблер на Джаксън. Ето това е моделът. Цветът на воблер е уникален и става както за речни пастърви, така и за платените американки. Общо взето наистина много добро изпълнение и един много хубав воблер и съм сигурен, че на този, който го спечели, ще му донесе доста риби. Сега преминаваме към самото видео от язовир Върба и оценяването на язовира, а след това ще ви покажа как да се включите, за да участвате в томбулата за този страхотен воблер. Нека сега да продължим с видеото. До дядката, къде храни? Къде? Опа, айде! Браво! Браво! Виж, Коста, ще ми я кепнеш ли като я докарам? Няма да кепнем. Даде, прибирам на бързо въдичко. Браво! Ей, това ми хареса. Ай? И так му пуснах камерата, викам сега, че се случи нещо. Дава ми стимул, чу се. Аре, кепчо се. Къде? Големи стил обаче. Е, видиш колко стръмно взима? Е. Чакай, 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 чакай. Докарам я нека. Дръж долу да бъдете са ниско. Чайте, че прибираш при водача. Аз ти казвам, че с това въдиче не бъд умора. Аз не виждам нищо. Ето е, ето е. Абе, трябваше. Абе, трябваше си вземе по-читав кеп, нали? Чак, кой е бе, американката? Ето е рибката, хора. Открихме, дойдохме преди точно 15 минути и вече имаме първа риба. На зелена клаточка с черен гръб. Бра. Его професионал кепчоводач. За тебе винаги. Абе, нека опадна на Продължаваме, хванахме на зелената клатушка с черен гръб. Пастървата е хубава, около 300-400 грама. Толкова. Наблюденията са ми, че пастървица на дистанция напред е доста. Там се хвърлиха няколко и застанахме тук от към стената, за да може да правим по-хубав кастинг с вятъра. И да метаме по-напред. Ето, току-що и Даринката имаше калване, ма не се закачи. Затова пускам камерата да видите и вие, ако има някое друго калване. Да регистрирам. Даринка, пак ли бавна проводка? Да, нормално. Съм не чак супер бавна, но нещо нормално. Да, да. Но има някакви много интересни водорасли, такива като сапори. Вятър духа яко, както обикновено, айде, ей, не се, да, не се закачи. Не се работа и при мен.
Ето, току-що имахме удар, рибата взе и се опитаме да извади. Лаван се постегнат, така натоварваме повечето водичката, както виждате. Ега, какво ще покажете? Нещо друго, спешни примамки. Сега ще покажем. Разкрити и тайната и ние да половиме малко. Оп, айде откачи се. Ето на тази клатушка с жълт гръб, но рибата се откачи, за съжаление. Въпреки че държахме върха надолу, направи скоки, приключи. Че ти скочи, че изпуснеш. Е, ти много изпуснава на съндък. Изпусна ли? Не. Да, е. Кой е това? Това не е пастро. Костру ли е това? Абе, вади го. Наблесна ли бе, брат? Браво. И то не е дребен костру. Я чай, че не мога да фана. Е, хубав костру е, бе. Браво, Насе. Дай кепа. Взимай го. Ма това да не е пак костру, бе. Нещо не взима аванс. Не е костру, май. А, пастър, бе. Пастър е на страните ли? Я чекай. Е така, е така. Искай видя малко. Да. Струви, той е хубаво. Айде, Насе. Добре. Ей, и да знаете, те това е ловачо. Те това е. Я, лили. На какво правил? На клатушката. Браво. Супер пастро, какви са големи. Е, Даринка да види една риба. Че той днеска нещо не мога много да ги лови. Е, не може всеки път да лови. И така, нека сега да преминем към оценяването на това язовирче. Наистина язовир Върба е доста приятен за риболов. Рибите бяха доста трудни и много плахо кълвяха. Понеже обикарахме и по други язовири в този ден, докато изберем къде да похвърляме, при повечето водеми ситуацията беше сходна и това може би се дължеше на развъдника, от когото бяха докарани рибите. Може би самите риби там са свикнали на други условия, на друго хранене, нямам си представа, но рибите не бяха активни. Както видях, издърпахме по някоя, колкото да се запишем. Относно наличието на риби, му давам 3 от 5. Риби имаше пуснати, мисля, че първи път бяха зарибили с 80 кг пастърви, дъгови. Така че риби там има, 3 от 5, нали, не е гол след гол, но риби може да се хванат. Относно условието на водоема, тук му давам пак 3 от 5. Реално таксата е 12 лева за въдица, а ограничение в риболова няма. Тоест, ако може и 20 пастърви си вземете, ако си хванете, друг е въпрос, че трудно ще ги хванете, защото е голям и не се пуска твърде много. Според мен е много по-добре, пак ще го кажа както и в другите видеа, много по-добре е да се пусне повече килограми пастърви, да се сложи едно ограничение за 6 или 8 риби, но така си преценяват арендаторите, това си правят. Относно природата, тук му давам 5 от 5. Много хубава природа, отстрани са полета, зеленина, на самия язовир има дървета, наистина много хубаво и спокойно място. И последното, именно локация, язовирът е на перфектна локация с много хубав път. Реално погледнато затъване с кола е почти невъзможно, също и по-ниските коли минават. Само ще ви посъветвам, ако решите да плащате на самия фургон, който стои пазача, не отивайте с колата до там, защото има точно като минавате страната на язовир, има една бабунка, която може да откъсне много картери и гарнета. Така че по-добре остете колата някъде друга да и си отидете пеша до там. Това е язовир Върба, наистина хубав, приятен язовир за риболов. Надявам се арендаторите да пускат по-голямо количество пастърва и да направят някакво ограничение. По този начин ще се задържат повече риби там и ще се прави един по-приятен риболов. И сега, относно гивалая на този страхотен воблер. Какво можете да направите, за да го спечели? Реално е доста елементарно. Първо, трябва да сте абонат на канала Митес Нейко. Ако не сте се абонирали, сега е хубав момент да го направите. Второто условие е да сте харесали този клип, да сте му ударили един палец нагоре. И третото и финално условие е да напишете коментар под клипа. В коментара ви задължително трябва да има двете ви имена и какви риби предпочитате да ловите на спининг. По този начин ще ми помогнете и на мен да знам какви клипове да снимам по-натам. Ето сега ще ви дам един примерен коментар. Димитър Димитров: обичам да ловя костури и американски пастърви. Наистина воблерчето е много готино и за тази работа, за американки, за балканки, когато ги позволят следващата година, за река уникално и зерия върши страхотна работа. Печелившият ще бъде изтеглен с качването на следващото ми видео, което ще бъде най-вероятно пак другата седмица в понеделник или вторник. Още веднъж ви благодаря, успех на всички, които ще се включат в giveaway-а. Аз бях Митес Нейко, успех и наслука!